Хайде да се забавляваме, докато учим с книжката да играем и да учим умножение и деление от издателство Фют. В, в нея ще открием много важна информация по математика. Ще смятаме, ще умножаваме, ще делим и ще разберем кои са по-големите числа. Най-интересното е, че под всяко капаче се крие отговорът на загадката. Нека да опитаме. Колко вида сладолет има в този камион за сладолет? Отваряме капачето и разбираме, 3 по 5 е равно на 15. 15 вида сладолет има. Може да мислим за умножението и като оголемяваме чрез събиране. Имам 3 куфара, а виждате ли моята приятелка? Тя има 2 пъти повече куфари от мен. В книжката ще намерите още начини за деление. Отвояване и разполовяване. Ще се пренесете в космоса. Ще разберете повече за таблиците за умножение и за числовата линия. За финал в книжката ще намерите и предизвикателство. Игра за истински приключенци. Ще намирате острови и съкровища. Помагалото да играем и да учим умножение и деление на издателство Фют е истинско богатство и знание, забавление и предизвикателства.